Здравейте хора, аз съм Max21 и това е следващия епизод на Minecraft Ultimate. Така, мастерите са ми пуснати и ако се чуете, що съм с браза, така тези си други прости, ще почнем да си правим мост. Той ще си направим мост. Ето е там фермичката. Тази крава ще я убием за месо. Оцелих. Ето се тук съм го започнал. Е така ще изглежда. Така, значи да си го почвам. Така. Тук е това искам да е нагоре, ако мога да го целя, добре. Тук е така. Така. И значи. Да, не. Те ще ги махна от тук. Аз съм си взел брата и така ще ги поставя. Така започваме нагоре. Така. Така. Настрани. Падна долу, нищо. Така отдолу, ако го оцеля. Да. Така. И тук пак от горната страна. Не. Натам. Тук отдолу. Така. Така, 3 купчета и сега ще го продължаваме така. Ще има така леки длъбнатини, може би. Не, всъщност ще си го направя най-обикновен мост. Пак падна долу, семено. Така, сега пак дигаме тук нагоре едно с едно. Нали така? Да. И тук всъщност даже така. И тук до това ще се махне. Опа. Опа. Долу има едно. Както виждате, оправил съм си мобизена и си сложих как да се каже. Глупости горе, как не съм сложил. Това е иконката на канала. Ето ги, значи имам 2 крави и 2 овца. 2 овци, ето. Опс. Фелче. Бързо плувай, бързо плувай, бързо. Опа. Айде, видяма някакъв. Зомба. Охо, 2 скелета. Не 1, а 2. Така сега ще дигна още едно речи. Така. Тук едно. Тук до края така май. Така. Така. Пак падна долу. Няма значение. Опа, грешка. Фейл. То фейл падна. Семено и да падат. Какво да направя? Тук го продължаваме едно. То ти трябва да се щупи.
Значи тук се слага. Опа! Айде пак. Няма значи. Ай, пак ли го сбърках? О, не. Добре. Че това си върви пак така настрани, нали, пак така дигнато. И така вече започва да пада. Много. И имаше някакъв човек, дет ми беше написал, че съм значи, цитирам точно. Ама като че си носов на едните. Голем си нуб. Добре, аз още в началото казах, че не мога да играя, че не съм добър на PvP. Аз ще те посъветвам да се научиш нали, да го пишеш правилно. Голем. От кой край си, че казваш голем? Ма, както и да е. Да. Мразя ги тези столове. Или като и да е. Не бе, абе, ти май тапиш да с мене, бе. Абе, не ме трова игра. И да игра такава. И дали... Оцелих ли го? Оцелих ли го? Ес, оцелил съм го. Май. Дръжки. Нищо не съм оцелил. Влизам сега в водата и да се обирам всичките. Опа, чум скелет. Има би, къде си, бе? Ох, че ми лаго. Охо, вина сам ли? Абе, стигам би, бе. Ще се не види. Къде си? Ще му би. О, хора, спира монстрите на момента. Мале, сори, че правя нещо като чит, ама не искам да му бият. Ти от тук май ще трябва да се изравнява. Флинт. Трошки флинт. Така, Дай теста. Така. Опа. Дърт, тук е така ще наслагам. Слагаме това. Чупим това. Опа. Няма, може би ще стане сполучлив мост. Сега дали ще успея да джъмпня и да си взема работите, но не стана. Както и да е. Така, ето, качвам си по моста. Така. И сега, значи, тук съм направил още едно надолу. Я видя точно как. Да. Я отдолу съм, искам да разбера. Да. Опа. Не трябва да падам. Сега това в принцип може да се скочи. Дръжко може да се скочи. Тям си направил още такива. Или пък. Хора, като направя моста, направо ще пусна клипа. Добре, хора,
направих, радвам се, че вие не сте усетили това време, защото ето виждате от нощ до нощ. Направих тук някакъв измислен мост, ама колко се е получил. Те някак си. Все пак ще им върши работа. Както и да е. Влизам вътре да си оставя тия работи. Абе, аз дали... Дали... Защо? Откъде имам тук 10 айран? Ей! Аз бях ходил долу в мината. Имам 21 айран. Не, имам повече. Имам 24. Мога да се направя цяла броня, ама няма ми остане нито едно. Тъй, че... Ето аз бях снимал един епизод, като събирах дърво. Ма нищо не ми се получи много. Както и да е. Тази стаечка, ето бях направил това, тази масичка. Нали така, точно се обуждам се. Момент. Затворя вратата. Така, спя. Идва сутринта. И аз сядам тук, напрасно си едно кафенце и почвам се пия. Готов съм и вече ходя на работа. Така. Така е готова пшеница. Rest in peace, бра. Аз дали има бонмил? Дали имам бонмил? Или какъл? Чита. Нямам. Ще се направя тук една вана. Нещо такова. Така е измислено. Май. Съжалявам, хора, ако се чуят разни звуци. Ама, какво да направя? Ще отсека това дърво. Сега почваме така да чупа. Надявам се, че ви хареса клиповете, които правим с Доги на Blackmore. И той, който се прави сам там на всякакви други игри и такива работи. Между другото, аз точно щях да си тегля една от игрите му. Една от игрите. Ама... Не успях, беше ми слаб нета. Нещо не. От един саплинг имам един саплинг. Баче имам 6 дърво. Това си като и да... ябълко. Какъв късмет. И саплинги. И крава. Крава, майципис. Му. Каква рандом дупка. Кой искаш тя? Кой искаш? Аре, казай, кой искаш? Върни се тук. Върни се, Засрана крава. Бой. Айде. PvP-то убих кравата. Айде. Кой иска от мене? Прасенца. И сега какво? Има кокошка. Две кокошки. Сега, че нямам картоф или някакъв, или морков. Доколкото си спомня, така се привличаха прасетата. Аре, кокошки. Горките. Защо толкова бавно идват? Аз се качвам бавно нагоре, даже така. Опа. Аре, ще избягам, бе. Аре, бе. Часа, колко ли бързо ще се движа, ако си...
Сега. Тази крава съм махал тук. Моментално се махаш краво. Отваряме вратата. Ходим да търсим още... Охо! Махни се от ако обичате. Цибай! Махни се. Опа! Айде, стой си там. Искам още един сит. Да си нахраня кокошките, да имам малко. Да имам малко пиленце. Че нямам кофа вода. Съм си я взел. Опа. 4 си ида. Кога станаха 4? Гледайте сега хора, как се излагам. Опа. Гледайте сега как се излагам на паркур. И... Да. Той ми се изключи принципен, че може и да успя да го скоча. Не успях. Добре, стига съм се мъчил. Не! Нахална кокошка. Много нахална кокошка. Добре, нахал. Хоп. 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 Искам да фидна. Той малкото. Айде така го оставям. Стигам бутата по края. Сега. Не дей да бъдеш нахална. Опа. И е импровизираното глупо мощче, така вървите си, не можете да паднете от никъде, май. Точно така. Така. Ставам си работите. Пускам пържолите там да се пекат и да спирам епизодчето. Така, нещо друго за печене имам ли? Нямам. Май, не. Момент да се направи нещо с това. Пържолите, тук слагаме 2. Тук 2. Тук правим така. Тук правим така. Опа, така. Опа, нещо е още. Така. И сега ще спирам епизода, само да се направи нещо. Правя една каска и ни баташи. Хора, гледайте, вече съм брониран. Така. И мисля да свършим епизода. Все едно е някакво... Айде да ни го казвам по грубия, все едно е някакво ако на главата. Значи, и хора, това ще бъде за този епизод на Minecraft Ultimate. И ще се видим в следващия. Чао!